Здравейте, господине, как се казвате вие? Аз съм Александър Маринов и днес ще ви покажа как да използвате тротинетка. Чудесно! Каква е първата стъпка? Първата стъпка е да видите, че колелата могат, колкото и да са мръсни, пак да карат и трябва тук да стъпите и да правите така, с крака да се засувате. Може да ни демонстрираш малко как се кара? Да го видим нагледно в видеото. Само да си наблизо. Ето, виждате как се кара тротинетка. Показва нагледно Алекс. Добре, ела да ти задам няколко въпроса още. Можеш ли да ми обясниш защо носиш каска? Нося каска, защото ако караме тротинетка, е възможно, докато съм така, да се раздрушам много и да падна. Ага. И за да не се ударя главата, имам кашка на лакътници и на колененки. На колененки? Да. Добре. На коленки аз им викам. Ама ако ти харесва на колененки, също става. На коленки. Искаш ли да обясниш какъв е процесът на научаване? Ти сега можеш да се движиш напред, а преди половин час не можеше. Как се чувстваш сега? Освен, че си по-изморен, чувстваш ли се мотивиран да продължиш да се опитваш, като си видял резултата? Чувствам се да продължа да се опитвам да карам, докато не стане така, че днеска да продължа да карам, докато не стане така, че да мога да карам назад, напред. Назад ли мислиш да можеш да караш? Това звучи много трудно. Защото ако някой човек отпред навсякъде има хора, само отзад няма. Да можеш да тръгнеш назад и да се измъкнеш. Да. Това звучи като много сериозен план. Не знам дали е добра идея да го пробваш. Да се дръпна назад и после да завия и да избягам. Разбирам. Искаш ли да направиш някаква друга демонстрация с тротинетката? Да. Добре, давай, гледаме те. Кажи само какво ще правиш. Каква ти е идеята? Мисля да тръгна, ама докато съм много забързан, веднага, щом съм набързан, да видя какво ще стане, ако започна малко по малко да си натискам крака, ето така, към земята и да видим какво... Тоест искаш да се опиташ да спреш? Да, ама не нужно да я докосвам. Така се... Добре, давай пробвай. Както миналия път, тук наоколо, за да мога да те виждам с телефона. Няма нищо. Всичко е наред. Няма проблем. Искаш ли да дойдеш насам, защото от тук не изглежда много интересно? Някой може да затвори видеото така. Добре, как се случи всичко? Справи ли се добре? Горе-долу. Горе-долу. В началото, когато аз нарочно не завих, защото когато малко го наклоних, усетих, че започва отдолу само себе си от някъде да се стърже. Да се стърже? Да, и можеше да ми се разпадне нещо.
Аз смятам, че е доста добре построен на тази тротинетка. Едва ли ще се разпадне нещо. Тук отдолу пръкнаха малко искрички. Искрички? Да, О, ти може би си развил много висока скорост. Двечки. Двечки, не повече. Добре. Добре, за край на видеото искаш ли да разкажеш какво можем да очакваме в следващите епизоди? В следващите епизоди може да очаквате как карам тротинетка 3 пъти по-добре от сега. Супер! Ти ще се упражняваш, ще станеш много по-добър и пак ще снимаме, нали? Да, но напред, в следващото видео ще се упражнявам да карам назад. Добре. Ще пробвам ето така, без да гледам да навигам. Аха. Добре, страхотен тизър за следващия епизод. Сега може да си кажем чао и да подканиш хората, ако искат да се абонират за твоя канал. Чао на всички, абонирайте се на канала и сложете лайк. Браво! Ако искате 400 лайка. Добре. Чао!